За втора година абсолвентите ще отличат със специална награда свой любим преподавател. Той заслужи тази чест след оспорвана битка и честен вод на специално създадената за случая страница в социалната мрежа Facebook, където студентите активно гласуваха. Каня на сцената представителя на абсолвентите доктор Кръшкова да обяви носителя на наградата любим преподавател на випуск 2012. Уважаема госпожо министър, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаеми професор Митев, уважаеми професор Маринов. За мен е чест да връча приза за любим преподавател. Това е израз на благодарност от нас, студентите, към вас, нашите преподаватели. За мен е чест да поканя на сцената и да връча приза на доктор Ангел. Благодаря на доктор Ангел за професионализма и да му пожелая да продължи да работи със същата всеотдайност. Уважаема министър Атанасова, уважаеми доктор Цеков, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин ректор, уважаеми господин декан, дами и господа заместник декани, заместник ректори, скъпи приятели абсолвенти! За мен е чест да бъда с вас днес на промоцията на дипломираните лекари в най-добрия медицински университет в България. Благодаря ви за тази награда. Тя е едно огромно задължение за мен. Колеги, преди повече от 6 месеца 4 от вас минаха през клиниката по хирургия на моя рожден ден и ми подариха 6 понички с нужния брой свещички. Това ме очуди, защото техните изпити по хирургия бяха минали отдавна. Те не очакваха нищо от мен, минаха просто през клиниката да ме поздравят. Това ме накара да се почувствам истински. Да си истински днес, колеги, е трудно. Обикновено човек се страхува. И това е най-истинското чувство. Вашият страх ще ви води. Където и да отидете, демонстрирайте класа. Не отразявайте чужда светлина. Създавайте примери, прокарвайте пътища, събаряйте стени, никога не се спирайте и никога не се примирайте с по-малкото. В учебниците по история има толкова революции, войни, режими, атентати и почти нищо за тихия героизъм. Но всъщност той обръща душата. Правите различен, разбива представите ти за света, за живуркането. Не спирайте да мечтаете. Знаете ли кой е бил най-големия проблем на НАСА през 1969 година? Това не е било да се прати човек в космоса, а да го върнат жив обратно. Това звучи ли ви познато? Това е вашата борба. Ежедневна, неравна, но красива. Водете я с цялото си сърце, за да върнете хората на Земята. Да не им позволявате да политат там някъде към космоса. Не губете тази вяра. Аз си спомням едно стихотворение, написано от доктор Николай Стойчев, наш колега, което е ода за вярата на лекаря. Малкият обичаше маймунките, джунглите и верните другарства. Много му се нравеха рисунките, ала ненавиждаше лекарствата. Извинете, вълнувам се. Искаше ми да му нарисувам слънцето, тополката и птичките. Молеше ме да ги нарисувам. Даваше ми блокчето с боичките, ала аз не му ги нарисувах. Даже и големите не могат винаги да нарисуват слънце. Знаех само болните му дробчета. Боцках го с досадните иглички. Дразнех го с моите лъжички. И когато малкият си тръгна, страшно ми мълчеше от обида. Беше страшно укорно лицето му, а телцето бледо и безжизнено.
Беше нетърпимо укоризнено. Стана много тихо в коридорите от ненарисуваното слънце. Само санитарката премига и изхлипа, както хлипат майките. Идеше ми да й викна стига, но се втурнах в стаята при малките, гдето, като птички по леглата, чичо доктор чакаха децата, за да им ги нарисувам всичките – слънцето, тополката и птичките. На добър път!